И така хора, в днешния клип ще реагираме на последния трейлър, първият трейлър за FNAF Secret of the Mimic, която ще е нова FNAF игра, в смисъл за мимика, който е в DLC-то на FNAF Security Breach. Ако някой не знае, просто ще сложа някоя снимка тук някъде по екрана, би трябвало да излязло вече дори отдавна. И да, нека изгледаме трейлера и ще си изкажа мнението и какво може бих очаквал от самата игра. И да. Окей. Доста такава много яка музичка, която може би не я чувате вие, защото малко е копирайт. Окей. Това трябва да е мимика. В смисъл да мимика. Не знам дали го произнасям правилно, ама да. И би трябвало да излезе самата игра и 25-та тази година, но не се знае кога точно. Искам да спра точно при Мимик, ако може. Така. И така, нека си изкажа какво бих очаквал и какво може би ще се прецака от самата игра и историята, нали. Според мен с тази игра историята малко ще се прецака от самата Security Breach, защото както си спомняте, в един от краищата, който би трябвало да се води лошия край, където Грегори прецаква някакъв вид асансьора, където е Каси и нали Каси пада. Някъде по асансьора и по логиката би трябвало това да не е точно Грегори, а там уж някакъв негов приятел, защото по време там, където Мимик ще ни гони, казва, че някакъв негов приятел ще отпътва по някакъв начин, откъде да минава, къде ще ходи и да. И другото е, според мен, малко самата история на FNAF ще се прецака с тази игра. Сега, преди нещо да почнете в коментарите да ме осъждате и да ми на бесилото, това е мое мнение. И другото е, според мен, което бих очаквал от играта, може би, ако се случи смисъл самата игра. Според мен, ако Мимик някакъв вид е главния, според мен, малко ще са променени самите аниматроници. Според мен ще е нещо като първите игри, но ще си, нали, като Security Breach, ще може да обикаляш както в Security Breach и Ruin, да обикаляш където щеш до някаква степен. Нищо ще не можеш много. Според мен, вече дори Фредито няма по някакъв начин да ни помага в тази игра, защото и би трябвало да е сменен. Защото от един от ендинги в краищите на FNAF сменяме Фредито с, нали, мистер Хипотам, какъв беше? Хипотама. И другото е, според мен, и пак казвам, малко може би ще се прецака самата история на играта от края на Ruin или от края на Security Breach, където сме с Burn Trap, Spring Trap. 1000 версии има то човек. Дори не знам какъв е вече. Зайка. И другото е, може би, да кажем, може би ще изглежда по различен начин аниматрониците, дори сега ще дойде и дори ще ви покажа някакъв клип fanmade трейлър, нали, в Part 2, който показва може би как би изглеждали аниматрониците, ако са в стила на Мимик. И да. И така хора, ето го и fanmade
трейлера за FNAF Security Breach, който... В смисъл, FNAF Mimic. Бърках се, сори. Това би трябвало да уж оригиналката, но това е просто фенмейт. Как другите хора мислят, че би изглеждал. Дай го и сън. Както можете... Това... Не видях точно какъв е. И... Да, е го и мимика, или... Не знам. Да, това си е... И пак казвам, това е фенмейт, не е сигурно дали наистина така ще бъде, но има доста теории, да кажем, че може по такъв начин ще изглежда самата FNAF. И да. Малко мяза от такова. Как се казаха? The Joy of Creation, последните мисии са като самите Бони, Фреди, Чика и там другите са се обединили, малко така мяза. И пак ще покажа някаква снимка, ако не ме домърси. И да, до тук мисля да е клипа, казах си мнението до някаква степен, какво бих очаквал от самата игра. И да, бай-бай.